Читатели и зрители на заперник.com, намираме се в офиса на видния известен пернишки адвокат Кобрат Николов. Господин Николов е участва в контрапротестите за защита на господин Пламен Орешарски, на правителството на господин Пламен Орешарски. Системно. Системно участвате. А господин Николов, какви са вашите доводи да присъствате на тези протести? Защо господин Пламен Орешарски трябва да бъде на власт? Проблемите, които трябва да решава правителството, спешно налагат това правителство да му се даде възможност да работи за социалните нужди, социалните проблеми на нашето общество. Кой ще бъде на власт, кой ще управлява държавата, е казано в Конституцията, който спечели изборите. Не улицата, а Конституцията и изборите показват кой трябва да стои в правителството. Най-достойните хора, които в момента управляват това правителство, ги знае целият народ. Въпросът е, че има такива подкупни хора, които слушат Сорос, които са платени от Сорос, които просто говорят неща, които са лишени от всякаква логика. Това правителство е най-успешното правителство, защото действително провежда социална политика. Политика за целия български народ, политика за бедните, политика за пенсионерите, политика за средния и дребния бизнес. Това са най-важните задачи в момента. Това правителство дава авторитет на властта, докато при Бойко Борисов той просто съществуваше благодарение на авторитета на властта. Аз считам, че това правителство ще завърши мандата си до край успешно и това ще бъде основата и залог за спечелване от БСП на следващите парламентарни избори. Господин Николов, да направим една ретроспекция, тъй като сте възрастен човек. Все пак знаем, че възрастните хора са по-мъдри, живяли са повече, изпитали са повече. През кои години в България се живееше по-добре? Така според вас, вашето наблюдение. През социалистическото време. Безспорно, Българската комунистическа партия, сегашната Българска социалистическа партия, провеждаше една демократична, социална, справедлива политика и народа ходеше на море непрекъснато всяка година. Сега ние не сме ходили 23 години на море. А вие лично не сте ходили на море? Да, лично аз. А защо, смисъл, възможност? Защото възможностите са ми малки. По кое управление беше България най-зле така в вашето време, в което вие сте живял? Кое управление не ви хареса? Първите години на демокрацията ли или сега скорошните години, когато се случиха? Може би Бойковото управление. Бойковото управление, действително. Полицейщината и корупцията, това беше най-лошото управление в българската политическа история. Поне това, което аз съм чел и знае. А правителството на Пламен Орешарски преборило ли се с корупцията? Какво смятате? Има ли корупция сега в България? Корупция е имало винаги и ще има. Въпросът е да бъде контролирана, да бъде наказана, да бъде намалявана. Аз мисля, че това правителство е най-добре ориентирано срещу корупцията, защото взима и мерки, реформи, Народното събрание се занимава с този въпрос и няма такива задкулисни игри, за които противниците на БСП говорят неверни неща. Господин Николов, има ли много контрапротестиращи перничани, които подкрепят господин Пламен Орешарски? С вас ходят ли? Ние ходим редовно. Въпросът е, че може още повече да ходим. Това е моето становище, моето скромно становище. Като численост? Като численост. И ние сме активни. С знамена, с плакати. А какво мислите за тези перничани? Все пак има и перничани, които протестират против Пламен Орешарски в столицата. Какво мислите за тях? Какво е вашето мнение? Те са платени хора. Мисля, че най-демократичното, най-подготвеното правителство, правителството на Орешарски, да се говори срещу него, просто това е
Това е абсурд, това е според мен неверно становище, неверно разбиране. А в тази връзка, господин Николов, ние публикувахме и едно интервю от другата страна на барикадата, така да се каже. Господин Петър Симов, той е тук от Перник, може би го знаете, той също е възрастен човек, той е пенсионер. Ходи всеки ден на протестите против Пламен Орешарски, против правителството. Вчера също му направихме интервю и той каза така, че не е платен протестиращ и хората, които казват, че е платен, да се запознаят с него и заедно да отидат да потърсят тези пари, които трябва да му се платят. Така каза той, господин Петър Симов. Той няма никой да разкрие истината, той трябва да уличи себе си в престъпление, в корупционни практики. Вие сте все пак адвокат. Моят отговор е такъв. Като адвокат го казвате или... Моят отговор е такъв. Добре, какво ще пожелаете, господин Николов, на перничани, на тези българи, които протестират, с за или против господин Пламен Орешарски, просто за тези всички, които протестират? Без значение дали са против или... Аз правя разлика между тези, които са против правителство и тези, които не са, които поддържат правителството. Съзвателно на една плоскост не следва да ги поставяме. Аз твърда, че това е безумие да се ходи по улиците. Държавата се управлява от своите институции, чрез своите институции. Не се управлява от улицата. Това е безумие. Добре, господин Кол, благодаря ви. И аз благодаря.